Фирмите, които подават годишните си декларации по електронен път, ползват 1% от стъпка от дължимия годишен корпоративен данък, но не повече от 1000 лева. Тази отстъпка въжи само ако и данъкът е внесен до крайния срок за подаване на формуляра. 31 май настоящата година. С декларацията се подава и годишният отчет за дейността. До момента в цялата страна са прети 248 000 корпоративни декларации, като 195 000 от тях са изпратени по интернет, подписани с електронен подпис. На хартия в офисите на НАПИ и чрез почтенските станции до сега са подадени 53 000 формуляри. Срокът за подаване на годишните декларации за облагане с корпоративен данък е 30 март. Това е срокът, в който трябва да се плати дължимият корпоративен данък след преспадането на направените авансови вноски. Плащането на задължението към хазната може да стане във всяка банка с попълване на вносна бележка за плащане към бюджета. Неподаването на декларациите се санкционира, като минималната глава е 500 лева за юридическо лице и 200 лева за управителя на фирмата, припомнят от НАП.